Той тук може да падне, я бих казал това, какво казвам. Маси? Абе, може. Значи скачунката не е много. Защо да не? Това е якият тримата с колко е потенс. Кой звъни? 7 часа и по-куши. Некой работник не може ли да дойде тук на изгорял? Не, не, не. Долу индикативно в кой участък се работи. Тук не може да се го... Долу-долу. Отзвана дължина по-на... Да го посърни по... Селето къде е? Това е от довели от тази. В тази част и в тази част. Добре, да се дори, но се буташ в мене. Поправи и ще направи временния фокус, който ще се забави разрушаването. Тук сме в едно историческо място, царските конюшни в сърцето на София, за да инспектираме колегите от София Инвест, които извършват един авариен ремонт. Изцяло за сметка на столична община, 130 000 лева за временен, но много здрав покрив, който да гарантира съхраняването на една от най-важните части на комплекса, геобразната постройка на княжеския щал, която се смята, че е първата част устроена тук, т.е. най-старото и най-историческо място от царските конюшни. Защо са важни царските конюшни? Казвали сме го много пъти и преди, ще го кажем и сега. Това е историческо място. Тук не говорим само за стени и за тухли, тук говорим за люлката на българската държавност в третата българска държава. Т.е. това е място свързано с възстановяването на държавността след освобождението. Това са служби, които последствие прерастват НСО, служби, които охраняват и обезпечават логистиката на държавния глава. Т.е. тук говорим за институционалната памет на
българската държава. Тук на това място са закупени и съхранявани първите автомобили, притежавани от българската държава. Тук, разбира се, са били прочутите каляски, някои от които знаете са в нашия музей. Така че спасяването на тази знакова старина винаги е било от изключително значение за паметта на София, но и за паметта на България. Това е национална светиня. И още през 2015 година, въпреки липсата на статут на обекта, която си беше сериозен проблем, Столична община прие подобен устройствен план на цялата зона, който категорично забранява разрушаване, надстрояване, видоизменяне на оригиналните структури. Тоест, още през 2015 ние гарантирахме териториално устройствената защита на старината. След това върнахме, отказахме едно много сериозно инвестиционно намерение, което тук предвиждаше така меко казано неподходящи намеси в зоната, едни огромни обеми тук в центъра на града, компрометиране на целостта на историческия комплекс. След тежкия инцидент с пожара, който си беше едно изключително тревожно събитие, много настоявахме и продължаваме да настояваме за национален статут на обекта. Той вече има, слава Богу, статут на културна ценност, но за да бъде в пълнота юридическата защита изградена, е редно той да получи статут на национална културна ценност, защото той е такава. Тук не става дума за едни стени, за едни сгради, за едни орнаменти, става дума за националната институционална памет, става дума за българската история. Това от Министерство момента, на културата ли трябва да се случи? Това е един доста сложен процес, но основният двигател, разбира се, си е Националният съвет към министра на културата и експертите в НИНКН, които следва да изготвят подробна документация, която да включва описание както на историческите етапи на развитие на комплекса, така и на самите структури в различното им многообразие. Тоест, да кажем, че в очакване на определени събития, ние поехме тук ангажимента с ясното съзнание, че това е мярка, която не се случва всеки ден, изцяло на наша сметка да извършим този авариен ремонт. Разбира се, ние ще получим най-вероятно компенсация от МВР и другите със собственици за тези суми, но тук е важно да спасим старината в зимните условия, тя да не пострада. Макар и временен, новия покрив е със стоманена конструкция, той е изключително здрав и устойчив и ще позволи, ще ни даде времето, което е нужно за изработване на проекти, за да може наистина тук вече да вървим към цялостно трайно решение. Това съвсем не е единствения проект, по който Столична община работи за спасяване на знакови старини. Знаете, че вече тече ремонта на една от най-старите и най-важни сгради, исторически свързани с София. Това е банята в Банкя. Тя години наред беше в тежко състояние. Ние придобихме от държавата в края на първото десетилетие, вече стартира за 6 милиона лева привлечени средства от външен инвеститор с парите реално осигурени. Стартира ремонта, макар и малък, също знаковия проект за спирка Вишнева, където също имаше пожар, злонамерени личности опожариха покрива, дървения покрив на тази знакова станция, свързана с развитието на столичния транспорт. Покрива е изцяло възстановен по снимки, по оригинални чертежи и материали и предстои през годината това, което обсъждаме с столичния транспорт, да направим историческа читалня, свързана с историята на градския транспорт, тъй като тя е строена за жилищна сграда на железничари, но реално сега е най-подходящо да получи една историческа функция. Извинявайте, така че ние продължаваме. Чакаме да падне снега, за да започне поставянето на този временен покрив. Имали сме желание да започнем в мига, в който се случи събитието. Само че ние не сме собственик и юридическата ситуация е много сложна. За да влезем тук, ние трябваше да получим писмено изрично съгласие на собствениците, които са различни, няколко на брой, и ние трябва да спазваме закона, колкото и да ни се иска да действаме незабавно. Така че сме направили всичко възможно да стартира максимално бързо. Поръчката, виждате, вече са пристигнали фермите, които ще укрепват реално покривната конструкция. Така че в рамките на закона, спазвайки изискванията, сме направили възможно най-бързия сценарий за спасяване на знаковата старина. Пак подчертавам, 130 000 лева е от бюджета на Столична община са за временния покрив и укрепването на постройката, което ще и гарантира нейното оцеляване до цялостната консервация и реставрация. Това е наша политика и в други такива случаи, когато знакови обекти се нуждаят от ремонти. Ние действаме максимално бързо в рамките на законовите изисквания. Заповядайте. През годините са правени различни разпореждания със собствеността. Част от най-важните, така заобикалям директното адресиране, за да нарушим законите и правилата, за да не правя квалификации на лица и на дейности. Тук има спор между системата на правосъдието в Република България и разпореждания, които са извършени. Именно това е на практика е правило невъзможно адресирането с глоби или с някакви административно-правни действия. Но това, което ние сме направили, което е най-важното и същностно, е подробен устройствен план, който спира всякакви намерения, свързани с разрушаване на знаковата старина. Защото там е големия риск. Ако го няма този подобен устройствен план, всеки от тези 30 собственика може да си предяви своите си претенции, да работи за разрушаване, преработване,
изместване, дострояване, надстояване и така нататък. Тоест основната работа за спасяването юридическа е с ПУП-а и с статута на културна ценност. Това са двата стълба, образно казано, защитата, обществената защита на знаковата старина. И това, между другото, е ситуация, която ако искаме да спасяваме тия старини, трябва да е факт навсякъде. Защото дори една сграда да има статут на културна ценност, ако няма ПУП, който да я защитава с параметри, с оригиналните показатели на този обект, тогава няма гаранция, че няма да получи собственика съгласуване да я надстрои, престрои, надстрои и въобще всякакви други решения, които могат да доведат, не казвам, че това винаги се случва, но често водят до загуба на историческата автентичност. Тук целта е, дори ако щете да се отървем от тия пристойки, една част от тях, които са правени през втората половина на 20-ти век, тук много е строено, павилиончета, будки, но нас ни е важна конюшната, нас ни е важен щава, нас ни е важно историческото място. Имате ли 60 дни срока, както разбрахте, започнахме на самия ремонт, започна укрепване на отстрани на бордовете, след което фермите вече са готови. До края на следващата седмица ще бъдат монтирани фермите, след което ще монтират столиците и ще направи временния покрив. Временния покрив, както каза господин Чубанов, ще удължи живота на сградата. Какво е състоянието на сградата? Да, какво може да кажете вие като технически ръководител? Горния етаж изгоряла цялата покривна конструкция, изгорели са на нощите гради. Състоянието на сградата не е добро. Опасна ли? Не е опасна. С това укрепване няма да се разпадне сградата, но просто ще се удължи времето, през което се изготвят проекти, за да се извърши целият ремонт.